Страхът, паниката, тялото и чувствата въобще са твои приятели. Остани с мен до край, във втората част или по някакъв начин продължението на видеото, в което говорих за травмата, страха и паниката, за да разбереш още малко повече, за да ти кажа една техника как да си работиш, когато чувстваш страх, как да го освобождаваш от себе си, от тялото. И добре дошла отново или пък за първи път на моя канал. Аз съм Диана Дичева от Диатерапи и съм психотерапевт и холистичен терапевт и съм тук, за да ти помагам да повишаваш твоето самоосъзнание, да се чувстваш повече подкрепена, разбрана и за това да изградиме заедно, защото го правим заедно, една такава общност на доверие, на споделяне, където може да се чувстваме у дома си. Защо казвам, че страхът и паниката са твои приятели, тялото ти? Това е изключително важно, което го казвам. И то е, защото те идват всъщност за да ти напомнят за твоето вътрешно дете, в което го живее във всеки един от нас. Това, че ние сме пораснали хора, не означава, че в нас нямаме такава част. Частта с вътрешното дете е свързана с чувствата, свързана е с тялото, свързана е с връзката с душата, с нашата интуиция. Това е тази наша част, нашата сърцевина, която много от нас сме спряли да се свързваме в някакъв период от време с нея. Или не се свързваме изцяло. И всъщност процеса на вътрешна работа е такъв, че отново да се свържем обратно със своята същност. Именно аз и моята работа, която съм посветила точно на това, чрез психотерапията и психотерапевтичните и терапевтични програми, които предлагам за моите клиенти, именно им помагат да се върнат отново към себе си. Паниката, като представител на най-силния страх, който възниква в нас, представлява, ще кажа каква симптоматика има, която се отразява в тялото. За да кажем, че имаме паникатака, като много моля, нали, това да не се взима за чиста монета и ако имате някои от тези симптоми, е добре да отидете и да се прегледате при специалист. Аз ще кажа общата симптоматика, която се наблюдава. А именно, един от силните симптоми при една паникатака, това е затрудненото дишане или учестеното дишане, като сякаш едно не може да си поеме въздух. И имаме нужда да поемем въздух. Това, което всъщност много помага, и аз сега го показах тук, е когато усетиме такива симптоми, е просто съзнателно да започнем да дишаме по-дълбоко. Да си поемем въздух, да изпълниме гърдите с въздух и да издишаме. Даже при издишването е хубаво също да е по-силно, по-звучно, защото това е едно напрежение, което се събира особено в гръдната област, което, за да дойде тази паникатака, ние твърде дълго сме, или въобще плиткото дишане, ние твърде дълго сме дишали много плитко. Друг симптом на паникатаката, това е сърцебиенето. Имаш чувството, че нещо ще се случи в този момент със сърцето и се появява този страх, ама направо страх до ужас от смъртта, че в този момент нещо ще ти стане и ще настъпи смърт. Значи, за да стигнем до тези симптоми, означава, че доста дълго време сме живяли извън връзка с тялото си, с чувствата си, с себе си, с душата си.
Техниката, която може много да помогне и при паник атака и въобще като чувстваме силен страх, е да сканираме тялото и да видим къде в тялото се намира този страх. Понеже говоря през цялото време за дишането и за освобождаването на белите дробове, да кажем, аз в момента най-силно го усещам този страх тук в гърдите. Слагам си ръката и просто стоя по този начин. По този начин се свързвам. Това нещо работи за всякакъв тип чувства и емоции, които чувстваме. Дали ще е вина, дали ще е страх, дали ще е гняв, дали ще е тъга. Локализираме го в тялото и си слагаме там ръката. Защо си слагаме там ръката? Защото там така най-бързо се свързваме с това място и с това чувство. Може да работи и само с насочване на вниманието в тая област. И сега сложила съм си ръката тук и наблюдавам. Просто вниманието ми е там. И просто да и си наблюдавам. Може да няма никаква промяна, само това наблюдение. Може, когато си седим по този начин, постепенно да усетим, че в тази област започва едно отпускане и че емоцията, страха в случая почва да се освобождава. Това, което може да засили още повече освобождаването, е да си кажем, на това чувство вътре: аз съм тук, виждам те. Тук съм. Виждам те. Аз съм тук. И усещаме още по-голямо освобождаване. Първоначално в този процес, ако започнете да го правите, може нищо да не усещате. Обаче аз ви насърчавам да продължите. Продължавайте да го правите, защото постоянството е това, което показва след това резултати. А пък ако искаш някой да те придружава в процеса на свързване отново със себе си, на самоосъзнаване, на подобряване като цяло качеството ти на живот, аз съм тук. Мога да те придружа като терапевт в този процес и можеш за това да се свържеш с мен на лично съобщение, за да ти разкажа, да се оговорим, да се чуем и да ти разкажа малко повече за терапевтичните и психотерапевтични програми, които предлагам. И накрая на видеото, ако си останал до тук, до края, искам да ти кажа, че аз вярвам в теб. Вярвам в теб, вярвам в твоята сила. Вярвам в теб. Това е от мен за сега. Чао и до нови срещи в следващото видео.